няма кога. Някъде на Wi-Fi, седим някъде. Тук всеки бибитка, много ни спокойни. Но бах и нерви на народ. Айде, най-накрая. Паркирахме. Браво, Дончо! Първата мисия е успешна. Стигнахме живи и здрави. Благодарим за което. Ето тук някъде отсядаме. Охо, благодаря. Мисля, че моето е по-сладко. Охо. Ето. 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 Скъпа работа, бе. Скъпа работа. Лукс. Дончо, тук ли сме ние? Колко ще ли е романтично, какво ще кажеш? Ще се гушкаме? Няма. Я да видим какво става тука. Не, не, пил съм. Дай ли Доброто. Часът е 7.30 на следващия ден. Шегувам се. Легнахме за малко да поспим. Като идеята беше не като станем, да има какво да едем. Момичето отидаха да нам пазаруват. Да, ама ние ставаме и няма какво да едем, защото още ги няма. Така че е гладна мечка. Знаете. Значи ние спим, ние се събуждаме с болки в корема. Ами стържем и корема. Идеята беше да има храна, като станем, то какво има? Празничи ни! Добили една идея по-на себе! Дончо, Дончо! Значи, бачки си взимахме на протеин ще караме. Ето, виж, хората си брат протеин, няма какво да едат. Протеин сме. Само това ли сте на пазаруване? Банани. Никога ще едем. Банани, малини. Искаш, ти бой ще ядеш специално. Ще оправя да голема. Яйца три кокошки. Даже две пти и две пташки. Това какво е? Какво е това? Риба то. За кой? Мали, то шо... За виподжията. То шо уникаш с тази риба то. Риба няма да направи. Да, така. И? Редно е. Спагети. Ами, редно е. Редно е. Редно е. Нищо няма да държа, ти казах. Опитам се да се снима малко. Да, извинявам. Отиваме да си вземем номерата, пакетите и съответно да чуем брифинга. Добре,
Значи то разбуди се. Дойдохме малко преди 6 часа, обаче не ни пускат, било затворено, щяли сме да изчакаме малко, казват. И отиваме сега да видим реката. Изроди, вате! Изроди! Как си, бе? От Софийската школа. Момчета, ай, бе, момче. Привет! Само това му е мечтата. Чичо Ники! Thank you. Да. Да. Ево, аз там се видях за първи път и даже после намерих канал в YouTube, където се абонирах. Че... Да, после стана супер интересен и много яко. А, пресата. Лечи си, че си бил на режим. Ама бирен. Бирен режим. Искаш да видиш човек, който... Айми, много е хубаво човек. Супер. Супер. Браво на хората. Привет. Маймуните, българските маймуни. Айде на прескавиците. Добро утро от спокоен Белград. Часът е 7 и малко. Няма спане повече. Вълнувам се. Вчера доста се забави храната. Даже се поядосахме всички. Около час чакахме. Пробяхме се по-късно. Както и да е, усеща се много голямо вълнение. Тъй като самият аз имам по-големи очаквания този път от себе си. Ще видим дали ще ги оправдая. Нали? Групата е голяма, стабилна, сплотена. Успях да поспя. Тончо малко ми хъркаше. Аз уж имах тапица в шия, но нищо не помогнаха. А, това бъде. А, какъв е това шума, че не мога се наспяваме. Доста ти, може да става? Да, върши женската работа, гледай, какво става? Тони много шум дигаше, човек, не мога се наспя. Тони след малко излиза, понеже тя е от 9 часа на арената. Яна спия. И ти чувам гласа, как тропаш, как шеташ, човек отбирано се възпо... Ако не успеете да в топ 10, хората да знаят, ти си виновна. Ето как подгрява атлет, претендента за топ 3 скел дивизия. Ето как подгрява
Ти всъщност изобщо какво правиш на това състезание, но... Аз сега дойдох да явно съм на състезанието. Дайте слово, какво ще стискате. Единствено може да се възползваш от сварените и за това. Тони, успех, машино! Успех, Тони! Да ги смачкаш! Ау, ау, ау! Гладиатори в атака! Ние сме амазонките! Амазонките тръгват. Напрежението как е? Добре, няма напрежение. Хич няма. Колко си опис? Колко си можем толкова сега, след колко са напрягани? След колко време тръгваш? 15 минути отивам. И почвам. И пристигам. Усещам притеснението. Или пък не знам, просто чувам моето. Не съм много сигурен. Не, ти си по-притеснен. Не си казвам и думичко, един час на сам. Жените излязоха да подкрепят Тони, състезателката в скелет дивизията. Ние с Долчо останахме тук. Поправим някакви неща, храна една друга екипировка и почти сме си казали дума. Ама не заради друга, просто всеки си мисли за него и си неща и се съсредоточава. Няма как да излъжа, нали, вълнението е голямо. Но не за друго, а просто защото ми се иска да се представя по-добре и по-добре и по-добре. Гонче. Момичета ги няма, в кухнята е празно. Айде да се почвам да се слушам, че... Най-хубавото на първия момент, знаеш кое? Има ли такова? Да, просто знаеш, че кото и да правиш, няма да е. И после спира да ти пука. Към 11:15 трябва да съм приключил. Твоите мъки ти първо предстоят. И какво сега, тръгваш ли? Тръгвам. Тръгваш. Имам 30 минути от тук до там да размишлявам всичките демончета в главата ми. Заслужава ли си, не си ли заслужава? Просто прави последните 5 на макс. Амбройка. Със сигурност. Това е целта на тренировката. 10-5 някакси не ми се спуска добре. Напри или 8-7 или 15 на макс. 15 на макс няма да е. Не си заслужава. Може първия рун, след така за снимките. Добре, Донче. Ай. Братко, до после. Ключовите остава тук. Добре. Айде! Половин час път имам до мястото, където се намира състезанието. Ще си подготвя и екипировка за втората тренировка, която ще бъде после към 2 и нещо. Няма да се прибираме. И чак след нея вече ще се приберем да хапнем и да отморим за последната трета тренировка.
Тренировката мина. Какво да кажа? Вече съм без крака, а остават още 5 тренировки. Интересно и забавно е определено. Доволен съм. Надскочих си малко резултата, който направи в залата като пробен. Та сега ще изчакаме малко на слънце, на тревичката. Много е хубаво, че има и други българи, с които така се виждаме, говорим си. Даже в моята дивизия има едно момче. И тези от вас, които са гледали вече филма за Кипър, може би се сещат, Юлката. Така че ще има битка, определено. Няма резултат. Тоест не са знаете дали съм 8? Отделно няма. Значи по-скоро не съм 8. Какво до това първо тренировка? Да, ама няма как да съм 8, защото наистина това е много. Сига, така няма да стиш. Супер си. Прете шурката да ми. Приятна работа на слънчеце. Хем хладно, хем топичко. Добре е. Да. Супер. Хубаво беше да има нещо с постоянно. Но няма. Малко да разтегнем. Апа. А ме върнаха два пъти. Мисля, че за четвъртия направих 19 калории. Прибрахме се, но този път сме плюс двама. Много смешно, много смешно. Тренировките минаха успешно за всички. Краката са лом. Хапване, почивка и после пак. Гадно е, боли. Ето тук някои си хапват. Други страдат. Други страдат. Часът 18 и нещо. Отправим се отново към арената. Hey, I'm 40 pounds now.
тихо разбира.
nothing's gonna stand in my way. I do it for the Прибрахме се преди малко, часът е 9:25, хапваме сега на бързичко, тренировката мина по-добре, колкото очаквах в първата си част, но втората част очаквах 130-135 дори, но се нацених, направих тъпа грешка, дигнах 10 кг наведнъж, малко преди да стече времето и излъкомих се, не съм доволен, това ми е единствената грешка за деня, но може би ще коствам места. Как си да е? Пак уроци. Опа! Не ми ще хапнем. Остава, сметнат ли парите? Баланса гледа ли? Счетоводителя да кажа. Излезе. Калкулатор кажа ли? 15-20 минути само сметки. Всеки мълчи, смята, дели, дава, взима. А само дава. Не смятам. Аз само взимам. Аз само взимам. Най-лесно ще излъжа. Ето е Тонито, днеска дигна най-тежката штанга при жените. Така ли е? Така ли е, питам? Прав ли съм? Съгласна ли си с мен? Айде. Да. Да или не? Да. Е, за нашата категория. Еми да, това малко ли е човек? Нашата тюбка. Между тях. Тони, ще черпа нещо. Е, вземи с нарезан, че краставичка. Добре, сам. Скромничко. Такива ни е много. Моника е единствената, която от нас разбира сръбски и говори го. Така че искам сега специално за вас и само заради вас. Да кажеш няколко неща за хората. Е, какво да кажа? Не знам, но сръбски кажи нещо по-дълго. Две-три изречения кажи. Не знам шо да кажем баш. Съм, що ми сме най-болния екипа. Кажи, ние сме най-готините. Па то съм и рекла, Стояна. Най-здравите. Ми сме най-ячи, най-болия екипа. И тук са... Баш се лепо проведемо, уживамо в Белграду. И шта еш? Ели сме данас, шетали сме се. Добре, сами пожелай нещо за утре на всички нас. Па свима вама да разбиете сви други. Хвала. Хвала по-дно. Донче, ще ходиш да ги мачкаш? Не. Ще го оставиш, църтен. Краката как са? Бива. Доброто, часът е 6:20 някъде. Имахме възможност да поспим с един час повече, тъй като не извръщаме стрелките на часовника. Но пък това ни помогна за болката в краката. Готвачка на едно. Добре, срабо. Домакия номер едно. Е, това е гледката на пиленцата от Монако. Виж. А? Лукс. Топ. Това е сръбската ривиера. Искам да видите отсреща гледката. Просто е уникално. Да. Много е хвално тук. Вижте, гледка ви по... Да, точно на центъра в Сентро песме. На центъра съм това, браш. Това може да на световно ниво, баш. Който може да си го позволя, да ми се обадя. Абсолютно, абсолютно. Ако може просто да си си мълчи. Да, само тишина. Абсолютно. Да покажем на хората, да видят. Благодарим. Ето как се разтяга в 6:30 сутринта, защото краката са лом. Нищо не става от тях, но... Сега ще стане. Да, ще стане кашкавал след малко. Малко ще стане всичко наред.
тия краставички с кръвени обеля. Храна трябва да се изяде. Гледайте какво става. Оле, не, човек, това е брутално. Долната част на гърба към кръста. О, зади ти бедра. Е, смачкана. Боли си. О, какво стара. Рамбо, първа кръв. Приличаш на йога, бе? О, на йода. Ще почне да медитира, може да помогне. Виж. Ами, благодарим на дамите. Донче. Дамите са живи здрави. Все повече да ни гледат. Гледай, гледай. Гледай по нещо. Красота. Красота. Ти имаш две порции, докато аз какво ще ям? Нищо. Всеки му според заслуги. Така е, права е. Значи. Лечи си кое е топ 10. Дончо Джинджер. 30 секунди. Тегава работа.
ама не ви казвам нещо ново. Ти няма ли да се прибираш в София да гласуваш, бе? А, в Пловдив. Да, в Пловдив ли? Да. Ами ай, ай, тръгвам. Айде, няма. Тонка, чакай. Стоян Стоянов. Просто не прави глупости. Добре. Просто малко по-бавно и по-хладно. Дзен. Прибрах се до вкъщи, за да хапна. Останалите отидаха домова, понеже останалите от нас, които се състезават, няма смисъл да се прибират. Аз съм малко по-късно от тях, така че те отидаха да хапна там. А аз, благодаря на момичетата, ще си хапна вкусно. Тони, може ли да повториш какво каза, ако обичаш? Специално. Ефектът, който се получава при нас, нали, по-начинаещите, това си е наистина така, при започване на сама тренировка, супер много скача адреналина. И той ти забързва и пулса, и ние не можем още да се контролираме. Докато... Кои сте вие? Еми аз и Дончо. Ага. Нямаме толкова голям опит. Докато може да наблюдавате професионалистите, както Стоян, например, виждате, човек започва от началото до края и си кара, даже дига темпото нагоре. Но той може да контролира адреналина, който го свикнал е, има опита. Ага. Професионалист. Така ли, Дончо? Много му дигат цената на Стоян. Той е по-притеснен от нас. Ага. Просто не го показва. Да, да, да. Кой ви контролира най-добре?
Току-що приключи предпоследна тренировка. Казвам предпоследна, защото... Ами защото съм на финал. И ще има още една тренировка малко по-късно. Отмарям сега и заедно с тези бандити. Ще разпуснем. Thank you.
Ами, свърши се. Настанихме се удобно да гледаме церемонията по награждаването. Аз съм станал седми и това накара се чувствам много доволен и щастлив. Защото даже не го и очаквах, нали? Топ 10 окей, но седми... Радвам се. Тони, ти си първа в банята. Thank you.
морето там. Може да видите как двете реки се вливат. Дунав и Сава.